Разкажи малко повече за новата версия на професионалния вебсайт за недвижими имоти. Да, в нея сме включили на първо място тя да бъде 100% адаптивна за телефон. Направили сме много по-лесно потребител от телефона да достига до информацията, която иска и съответно да зарежда по-бързо. По тези направления сме работили. Бърза мобилна версия и също и SEO оптимизация, за да може всичките обяви, които се качат, да могат максимално лесно да бъдат прочетени от Google и да започнат да се класират по-нагоре в резултатите. Добавили сме един нов модул за SEO, където дори самите собственици на агенцията, брокери, администратора на сайта, да може да се класира определени страници. Той може да създава страница, да речем, примерно, двустайни апартаменти в Лозенец. Създава такава страница, в която може да вписва картинки, текст с ключови думи и след това да прилепи всичките актуални имоти за този квартал от неговият софтуер. Тази страница може да се използва, за да се рекламира след това и на платени търсения в Facebook и в Google. Ние ги наричаме ландинг страници. И тези ландинг страници са много полезни, защото всъщност прикрепва вниманието на потребителя точно върху това съдържание, което го интересува. И могат да се правят различни ландинг страници за различните топ оферти, които фирмата предлага.